Трудно е да не слушаш това, което ти казва сърцето. Какво става с Леон? Приятели сме. Може да се опиташ да убедиш всеки друг. Не сте ли? Какво? Не, приятели сме. Приятели завинаги. Никога няма да успееш да убедиш себе си. Какви сме наистина? Приятели. Приятели. Времето минава. И докато истинските приятелства се променят, на някои хора им е писано да бъдат много повече от приятели. Нови епизоди всеки делничен ден от 18 часа по Disney Channel.